Ма не е този въпрос. Дагер спита, ползваш ли някакво приложение за приливане, ребалансиране на портфолиото или всичко правиш на екшенджа? Тоест, да кажем, ако някой аут е скочил 10x и искаш да прелееш от него в биткоин, за да запазиш процентното разделение на портфолиото, примерно 40% от цялото портфолио да ти е в биткоин, трябва ли на друго приложение за тези изчисления на момента или на Excel, или има някакъв дашборд за портфолио локейшн в някой екшенж? Значи сега, първо, една от нещата, които ползвам за приливане на портфолиа е Uniswap. Колкото и странно да звучи, буквално, абсолютно буквално, ако имате биткоин и етериум, абсолютно примерни цифри, имате 1 биткоин и 10 етериума, аз това, което бих направил, е да взема половин биткоин и да взема 5 етериума и да ги сложа в Uniswap и да избера някакъв рендж между къде и къде искам да се прилива от едното в другото. И то става автоматично. Моят рендж, моя liquidity providing на биткоин къмто етериум, не съм го питал от месеци наред, не съм го пипал, защото излезе извън ренджа. И просто и вътре и си ми трупа такси и въобще не се оплаквам. Даже дайте сега веднага ще го отворя. Само секунда. Отварям го, биткоин къмто етериум, цъкам на него, само за момент, правя скриншот, само за момент да таковам да таковам тук едни неща. Така, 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 правя скриншот. Има ли нещо друго да трябва да таковам? Мисля, че не. О, още едно нещо има. Така, имам правя скриншот. И отварям JS таковата. И го пейстам. Значи, карал съм хикс количество биткоин и хикс количество етериум в Uniswap. И не съм го пивал с месеци наред, защото ми излезе извън ренджа. И виждате, даже в момента пак е 57 към 43. С други думи, сравнително по средата. И до момента ми е скарал $2000. Човек! Кои са над 3 бона? Сега, смисъл, аз малко скъпичко живея, така че това ми е около един месец разходи, но, и между 3000 не се чак толкова много пари, 3000 месец разходи не се чак толкова много пари, просто аз съм свикнал да живея и с по 500, с по 100 лева, и заради 2-3000, нали, ми струват много в момента, мисля, чувствам се, че малко поразхищавам, ама ако такова, тъй, и мислям беше следната, че 3000 това нещо ми е скарало за последните не знам колко време, да речем 6 месеца. С други, само това нещо, което съм затворил, биткоин към Ethereum, само от него съм изкарал достатъчно, чисто и просто, за един месец всичките ми разходи да бъдат покрити. И сега въпросът е, ма от къде на къде, как така е, що така ваиш ти пасивни доходи, аз към, получавате се звукоефекти, така не мърдам микрофона. Тъй, идеята е следната, че оставам капитала си на други хора да го използват. За какво го използват? За да прехвърлят етериум къмто биткоин, да търгуват активно. Мен не ми се търгува активно и аз оставам капитала да ми трупа лихви. В момента за 6 месеца ми е скарал 3000. Тъй, и мислям беше следната, че не бих сложил цялото портфолио там, според мен е грешка, но да сложиш процент от портфолиото ми звучи добре. Отново примера, един биткоин, 10 етериума е някой човек, слага половин биткоин тук, слага 5 етериума и ги слага в рендж. Като аз ренджа, който съм избрал е, тук не се вижда, но е между етериум 0.03 цена до 0.1 цена, нещо такова, един голям рендж. И докато върви в този рендж, то постоянно прехвърля от едното в другото, автоматично, без да го мислиш, без да го пипаш, така нататък. Та. Това е едното нещо, което ползвам. Другото е на ръка. Защото като купя някой аут от рода на Algorand или Solana или Cardano съм имал, де да знам какво друго съм имал, което не съм го такова, значи Filecoin съм имал, не знам с какво. Всичките тия неща, като ги купя, Litecoin, като ги купя, ги държа на борсата, но в момента в който ги купя, аз веднага слагам limit order на продажби. Ако пъмпне нагоре и ми удари лимит ордерите на продажби, то автоматично ще продаде обратно в биткоин, без аз да го пипам, без да го мисля, но винаги не продавам цялото количество. Абсолютно примерно, купиш 5 лайткоина на цена от 0.01 биткоина къмто етериум, абсолютно примерно. Това, което правя е, листвам го на 0.011 да продаде един етериум, на 0.12, 13, 16, 15 да продаде втория, третия, четвъртия, петия или
по-скоро 0,8, 0,8, 0,8 на всяко едно такова. И накрая съм задържал примерно 10-15% от останалия лайткоин. С идеята, че ако направи някаква неочаквана помпа, ма много нагоре, да, аз на ръка да го продам там, или мога да направя така наречените pinch limit ордери, което означава, ако спайкне цената, защото някой кит без да иска изкупи много лайткоин и спайкне цената нагоре, да му продам и аз. Така че това не е лоша идея, да слагате лимит ордери на цени, които са неадекватно високи, но просто са разчитате на няколко направи грешка, тогава да му набутате на неадекватно високата цена определената криптовалута. Та това са нещата, които аз правя на тема ребалансиране на портфолио. Не целя постоянно да имам точно 40% биткоин. Най-малкото количество биткоин, което имах в един момент, беше 35% от портфолиото ми. Скоро беше над 50%, в момента пак е под 50%, защото купувам ауткоини с моя биткоин. Което до някъде може да е грешка, защото сега говоря се за регулации, говоря се за проблеми и така нататък. Не знам, аз заради това спрях да говоря публично точно какви аутови имам, къде ги държа, как ги държа и така нататък, защото не искам хората просто насляпо да копират това, което правя. Та надявам се, че съм отговорил сравнително подробно на въпроса. Продължаваме напред с Patreon. Значи, Дискорда, ако случайно не сте вътре в Дискорда, влезте в Дискорда. Тия тук канали, лавче, скролваме си напълно публичен канал, в който се пише постоянно. Миньори без каски. Скролвате надолу до безкрай. Хората са писали на тема миньори. NFT-та. В момента пише се на тема NFT-та. Скролвате тук и четете хората. Напълно безплатно може да влезете в нашия Discord сервер. Линка е долу в описанието и да си коментирате. Цъкате на DeFi и почнете да четете на тема DeFi хората какво си пишат. В момента Discord-а е ограничен само единствено за патреони, което какво означава, че ви струва само $3 на месец, което е 5 лева на месец, за да може да пишете тук в публичните канали. А тези скрити канали, патреонските канали, срещу 5 лева на месец ги виждате, срещу 10 лева на месец пишете в тях, срещу 20 лева на месец имате достъп и до по-скритите канали, които са криптомилионери и трейдинг алго и... И ето е Патреон платени материали. Така че имайте го в предвид. А от $25 нагоре имате вече достъп до тези видеа, които са на тема цена. От миналата седмица заяви го и край, няма връща назад, като много други неща. Канала просто еволюира с времето. Последната еволюция е, че повече няма да говоря на тема Price Prediction и какво очаквам за края на годината, кога го очаквам, ончейна какво казва и така нататък. Публично това нещо няма да го правя. Тези видеа ще бъдат лимитирани само единствено за патреони с $25 нагоре статуса, който каза биткоин статуса, както и вътре в YouTube. Вместо да ставите патреони, може да станете вътре в YouTube, има ето този статус, който е за 20 лева. Срещу този статус, значи срещу първия, и можете да пишете, втория е просто по-яко име от първия, третия вече ви дава достъп до скритите видеа. А ако не искате, ако сте вече патреон и не искате да си добавите YouTube, това, което може да направите е просто да си дигнете патреон статуса. А за хора, които не се интересуват от Discord-а и от другите екстри от самият Discord, чисто и просто могат да станат мембър вътре в YouTube и ще имате достъп до видеята. Веднага като свърши този стрим, започвам видеото специалното за патреоните на тема цената. И продължаваме напред с